Община Шумен обяви отново обществена поръчка за строителството на два нови центъра за мъже с умствена изостаналост. Спечеленият проект е на стойност малко над 1 милион и 100 хиляди лева. Проекта, който съществува, който започна от преди минимум 2 години за деинституционализацията на възрастните хора, кандидатствахме и като се предвижда в община Шумен, на мястото, където и сега е дома за мъже, между Шумен и Лозево, да бъдат изградени два центъра за грижи с по 15 потребители, където ще бъдат мъже с умствена изостаналост, не с психични заболявания. Поред причини нямахме избран изпълнител, след като пуснахме първата поръчка по закона за обществените поръчки, и в момента отново подновяваме процедурата за избор на изпълнител със строителството на тези два центъра за грижа. Изграждането на новите центрове е част от процедурата за подкрепа за деинституционализация на социалните услуги за възрастни и хора с увреждания. Домът в село Лозево е с капацитет 90 места, но сегашната сграда, строена през 1938 година, вече не отговаря на стандартите за качествена и всеобхватна грижа.